Здравейте на всички, Румен Тодоров от Ямбол. Току-що станах член на това прекрасно сдружение. Отдавна мечтаях, една моя сбъдната мечта. Невероятни хора и невероятно гостоприемство. Искам да поздравя специално господин Йорданов, Мартин Йорданов. Невероятно впечатление ми направи, един ценител на българското изкуство, един ценител на българщината, един човек, който лично аз искам да поздравя с нещо ямбулско, защото аз съм от Ямбул. Ако не е друго, това са ямбулските продължения. Ай, майка си, ойко ладе, ойко ладе. Де се бабка мама, ойко ладе, ойко ладе. На баща си, на майка си, ойко ладе, ойко ладе. Michael, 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 Mich